Здравейте! Здравейте! Май месец е. Това е един от най-важните месеци за нас като двойка. През 2012 година започна нашето съществуване заедно, точно през месец май. След това напуснахме София и дойдохме да живеем по-близо до природата пак през същия месец. А миналата година се оженихме пак през месец май. Затова сме решили и през месец май да има едно събитие, за което Гери ще ви разкаже. Да, това събитие се казва Доброволчески лагер за необвързани. Идеята е да се съберат тук необвързани хора от цяла България, да поработят заедно, рамо до рамо, да видят как се справят и в трудни ситуации, в същото време да общуват, да играят, да се забавляват. Ще има много смях и надявам се много хора с хубави спомени от това чудесно събитие. Вижте как изглежда природата при нас. Всичко е зелено и очаква своите посетители. До скоро!